малко. Следващите. Падайте, бе. Звездата. Кабели, мабели. Само внимай сега да ни прекъснеш някой кабел, че спре да майка кабелната. Ще го изчистим да видим. След 20 секунди те пращам директно в интернет. Директно в интернет те пращам. Да гледат. Да гледат мангалче. Бачи майстор си. Няма какво да горем. Аз съмнях да ти кажа, че ще свършиш работа днеска. Честно. Че няма да мога да го направя? Да, викам това градско момче. Таш гиби, а? Таш гиби. Много е твърдо тук и бавно бъде. Не е там както беше меко. Кажи нещо на вашите хора в... Къде беше Швеция? Да им кажеш нещо? Направо пращай. Ще пращам, а ти им кажи нещо. Ще ги видиш след колко? След точно 15 дена ще ги видиш, нали? Да. Няма и 15 дена, то днеска 14. 11 дена. Аз клипите имам и Швеция, ако седат, ще ги плата по интернета. Защото те са на снафата компютъра там, в Швеция. Тя български разбира ли? Турски? Турски. Научи са. За една година. Тя е много интелигентна, много учена.